Тези, които се опитват да образоват другите, без да образоват себе си. Той твърди, че прави това, което прави в името на Аллах. Тези, които създават хаос, когато нещо лошо им се случи. Тези, които са изгубени в собствената си реалност. Не е ли време да се събудим? Тези, които смятат джиновете за ангели и твърдят, че говорят с ангели. Онези, които се бунтуват срещу своя Господ и твърдят, че говорят с ангели. Които забравят, че всички същества са специални и смятат себе си за превъзхождащи другите, за да бъдат щастливи в живота. Първо тези, които не са доволни от себе си. Не е ли време да се събудим? Тези, които не ценят Аллах, който ви е направил ценни. Тези, които ценят онези, които мислят само за себе си. Тези, които оставят настрана ослепително красив и ценят онези, които мислят, че са красиви. Тези, които очакват помощ от нещата и живите същества. Не е ли време да се събудиш? Виж какво ти казва Едем, когато съчетаете науката с исляма. Когато за първи път се довериш на себе си и се образуваш. Когато започнеш да се наслаждаваш на живота. Когато се обедините с една сила, едно сърце, една цел. Може ли някой да бъде по-щастлив от теб? Виж какво ти казва Ердем, когато съчетаете науката с исляма. Когато за първи път се довериш на себе си и се образуваш. Когато започнеш да се наслаждаваш на живота. Когато се обедините с една сила, едно сърце, една цел. Може ли някой да бъде по-щастлив от теб? Виж какво ти казва Ердем, когато съчетаете науката с исляма. Когато за първи път се довериш на себе си и се образуваш. Когато започнеш да се наслаждаваш на живота. Когато се обедините с една сила, едно сърце, една цел. Може ли някой да бъде по-щастлив от теб?